Пътищата са затворени. По информация на МВР, има изградени пропускателни пунктове и преминават само аварийни автомобили. През нощта се е налагало снегопочистващите фирми да издърпат от пътното платно закъсали автомобили, както и имахме подаден един сигнал за жена, която имаше нужда от бърза помощ, с помощта на пожарна безопасност и защита на населението. Лекарският екип стигна до населеното място и беше оказана лекарска помощ. Във Варненска област има само 3 населени места вече без електричество. Някои общини обаче продължават да са в частично бедствено положение. В момента 2 общини са обявили бедствено положение, частично бедствено положение. В община Долна Чифлик 4 населени места са откъснати, нямат достъп. Общината е успяла с верижна техника да осигури стоки от първа необходимост, вода и хляб. И община Суворово, само пътя Черниловарна е отворен, всички други пътища са затворени в тази община. Троянският и Идюлинският проход са затворени. По информация на Агенция Пътна инфраструктура, в останалата част на страната пътищата са проходими при зимни условия. Проходът Шипка също е проходим, все още обаче е затворен пътя между Крън и град Шипка. На много места има забрана за движение на тежкотоварни автомобили над 12 тона. 180 спортисти от няколко държави остават блокирани на Белмекен. За БНТ управителят на спортната база Илиян Пищиков заяви, че при подобряване на времето и стихване на вятъра ще започне почистване на участъка, който е непроходим. 73-ма са състезателите по борба от България и Сърбия. В момента там се подготвят и състезателите по гребане, както и пловци от Унгария. В базата има храна, парното работи, не са прекъснати и комуникациите. Базата разполага със собствен снегорин, с който днес при добро време пътят ще бъде почистен и отворен за преминаване. 598 са новите случаи на коронавирус. 4,5% от направените 13279 теста са положителни. В интензивни отделения са 265 пациенти, излекуваните са 627. 28 са починалите. През последните 24 часа са били вакцинирани 3795 души, с което общият брой на осъществените вакцинации достигна 32917, от които 7672 са вакцинираните с 2 дози. Европейски държави продължават да се затварят и да затягат мерките срещу COVID-19. Норвегия затваря границите си за почти всички чужденци, за да избегне разпространението на вируса. Мерките влизат в сила от полунощ и са най-строгите от пролета. Ще се правят някои изключения, като транспортиране на стоки или пък пътуване на здравни работници от съседни страни. В Германия също обсъждат затягането на мерките заради мутациите на вируса. В Великобритания премиерът Борис Джонсън заяви, че 8 март е най-ранната дата, на която могат да бъдат отворени училищата. Масови протести в Полша заради забраната за аборти. Спорният закон влезе в сила вчера, след като беше потвърден и от Конституционния съд. Законът забранява абортите, дори ако плодът е увреден. Аборти могат да се правят само ако е застрашен живота на майката или ако забраняването е в резултат на изнасилване. Законовата промяна предизвика масови протести през октомври. Демонстрациите тогава продължиха седмици. Още проверена информация ще откриете на сайта на БНТ. Останете с програмата ни.
Добро утро. Днес облачността ще започне да се разкъсва и намалява, но по-късно през деня от запад отново ще се увеличи. На отделни места, главно в планините, ще превалява сняг. Минималните температури тази сутрин са между минус 7 и минус 2 градуса. Ще остане ветровито с предимно умерен вятър от запад-северозапад, който вечерта ще се ориентира от югозапад. Максималните температури ще са от 0 до 5 градуса. И над планините по-късно през деня облачността отново ще се увеличи и на отделни места ще превалява сняг. Ще духа умерен и силен северозападен вятър. Температурите ще останат без съществена промяна. Утре сутрин обаче ще е малко по-студено, с температури и до минус 8, минус 10 градуса, но през деня бързо ще се затопля. Облачността отново ще се увеличи и през нощта и в събота до около обяд ще превали дъжд. Възможни са и поледици. В неделя южният вятър ще се усили, особено в източната половина от страната и температурите ще се повишат. На места отново ще превали дъжд. В понеделник облачността ще се разкъса и ще намалее. Такава е прогнозата за времето. Останете с предаването.